Господин Щилянов, с вас сега изгледахме едно клипче, което има за цел така да предизвика комичен ефект. Не обаче толкова комична беше ситуацията за нашата боксьорка Светлана Каменова, която беше принудена да се откаже от мача, тъй като се справи срещу противник с мъжки гени. Вие как бихте коментирали целият този скандал? Трудно ми е да коментирам, защото за мен е някаква политическа пак програма, където е отново срещу Русия, защото шефа на федерацията, на Световната федерация се държи от руснак и може би от тая гледна точка има някакви конфликти, недоразумения и това е. И те МОК просто решиха по този начин да продължи цялата програма, да ги допуснат да участват и двамата, две и нали вече всичко се обърка и така. Ако се абстрахираме от, както казвате вие, някакви политически елементи, сега вие, бидейки боксьор и то легендарен, и то от едни по-традиционни времена, знаете, че категориите в бокса са буквално до грамажа в килограмите. Редно ли е мъж да се изправя срещу жена? Няма никаква логика това нещо. Все пак мъж се е мъж, жената се е жена, силата е огромна. Огромна разлика има в силата на ударите. Даже скоро се базикахме така в залата с момчета. Аз съм на 48. След 4 години следваща олимпиада ще стана на 52. И аз искам да се пусна да играя срещу жените, да мога да стана олимпийски шампион. И така, просто няма никаква логика в това нещо. И няма как да се приеме това нещо за нормално. Вие самия гледахте ли мача? На Светлана? Да. Да, гледа го мача. За мен малко е за Светлана, но лично мое мнение, както вчера или онзи ден гледах едно интервю на Ангел в Гелето, каза, че ако той е на място на Боби, няма да я допусна да играе изобщо. Аз щях да направя същото. Щях да я кача в ринга, да се поздравят и когато кажат бокс, щях да се отегля от ринга. Вие като професионален боксьор знаете какво е подготовката и амбицията за един спортист, който може с месеци или с години да се готви за една олимпиада и всъщност какво разочарование би било това, което се случи с нашата боксьорка? Разочарованието е много голямо. Знам го и все още го тая в себе си това разочарование. Ти да тренираш толкова години и да мечтаеш за най-големия престиж, да вземеш медал от олимпиада. И накрая, нали, както и при нейния случай, се случва, че тя играе също. Тя, той вече, нали, няма как да се докаже дали мъж или жена, но да играе срещу мъж малко е неловка ситуация, не е приятна. Това ли бъдещето в спорта според вас? Пак казвам, вие сте традиционалист за онези години, но така света става все по-либерален. Това ли е бъдещето в спорта? За напред могат ли мъже да се справят срещу жени? Надявам се да не се получи това нещо, но както гледаме и както виждаме, всичко е възможно вече в този свят. Опитваме се да се приборим с мисленето, с нашето старото мислене, нали всичко, мъже, жени, всичко да си има подредено както трябва да е. Но виждаме, че отиваме в някакъв объркан свят, където света става просто нещо много страшно място за живеене, като цяло света. Олимпиадата в Париж обаче стана и повод за гордост. Само за няколко часа страната ни спечели 4 отличия, а един златен медал и 4, всъщност 5 отличия, един златен медал и 4 бронзови и то златния медал в борбата. Това радва ли ви? Да, естествено. Нали, не искам да бъда нещо, да говоря като дискриминация, но болката ми, че повечето 4 човека не са
българи, а са чужденци. Това е малко... Но най-все пак дига три багреника, пак трябва да се радваме, но целта е да са си наши момчета и момичета. Все пак се изправят за България. Да, за България съгласен съм, но нашите състезатели също не са лоши, не би трябвало да... Но просто това е положението. Явяват се, нали, лично че са чуждестранци, явяват се на турнири, побеждават нашите, нали, това... Чужденците побеждават и се дава гражданство и пак играят за България. Да, това е радващо, че все пак имаме медали. Но се надявам следващата олимпиада наистина да са повече медалите. Какво ще пожелавате на българските представители на олимпийските игри в Париж тази година? Ами пожелавам им, те остават мисля три дена още до олимпиадата и художествената, штангите и друг спорт не мога да се сета. Пожелавам им да станат олимпийски шампиони, защото и штангите го заслужават и асамбъла го заслужава. А какво бихте казали на тези две момичета, нашата представителка Светлана Каменова и представителката на Италия, които се изправиха срещу, буквално срещу мъже, ако вие бяхте техният треньор? Ами трудно е. Трудно е да се каже какво бих направил. За да ги мотивирате. За след... Защото те бяха, видимо, много разстроени от тези случки. Ами, може би да мине известно време, сами ще се успокоят и треньора, нали, естествено, трябва да е до тях, да ги подкрепя. И до 2-3 месеца, може би, се разминат нещата и ще почнат да мислят за напред, за бъдещето. Благодаря ви много за това интервю.